Нека да поговорим малко за навигацията вътре в Photoshop. Първо ще отворя един файл. Сега един от основните инструменти, които се използват, е Zoom Tool. Той се намира тук или се пуска с Z. И с него мога да навлизам вътре в картинката, т.е. да зумвам, докато стигна до самите пиксели. Когато задържа Alt, ще видите как лупата ще стане на минус и сега като натискам, мога да се връщам назад. Така много бързо мога да обикалям из цялата картинка. Може също така да избираме колко процента искаме да е нашата картинка. 100% значи, че един пиксел от снимката ще е един пиксел на нашия екран. 200% ще има малко размазване, като при 25% 4 пиксела от снимката ще са един пиксел на нашия екран. Отляво имам инструментите за работа. Когато избера някой от тях, тук горе ще получа допълнителни опции за него. Отгоре имам менютата, основните менюта на Photoshop, като тези първите са за работа с файл. За другите ще говорим в отделни уроци. Нека да отворя още един файл. Както виждате, тук в нов таб излезна новия файл. Мога с драг да го изкарам отвънка и, например, да фана този слой и да го преместя в другия файл. След това го минимизирам. Сега няма да се покаже горе, а мога да се върна при него от тук, Window, Image 2 и, например, да го върна обратно тук. Ще изтрия този слой. Най-вероятно може да сте разместили панелите и инструментите, така че за начало най-добре отидете тук, Workspace, натиснете на Essentials и след това на Workspace пак Reset Essentials. Така всичко ще се върне по местата си. От дясната страна имаме слоеве. Тук имаме Adjustment Layers, които променяме набързо, например, цветовете на снимката. За да ви покажа какво са слоеве, ще изключа един от тях, например този. Както виждате, това е фона, а това е снимка отгоре. А пък този слой е с цветовите ни промени. От този бутон тук, в CS5, може да разположим двете картинки, в смисъл отворените картинки, на един екран. Но нека да се върнем обратно към основните инструменти като зум. Когато зумнем навътре и искаме да се преместиме надясно, може да използваме тези кролове, но те не са много хитри, така че ви предлагам да използвате този от тук, Hand, който се стартира с Hash. Така набързо мога да обикалям файла. Важно е да се спомене какво правят клавишите Tab и F. Пример, когато натисна Tab, ще загубя моите инструменти и панели от дясно. Така че ако изпадате в такава ситуация, най-вероятно е станала, понеже за без диската сте натиснали Tab. Когато го натиснете още веднъж, ще се появят. С бутона F мога да влезна в Full Screen и да видя какво съм направил, като продължа да работя върху снимката, само че инструментите не се показват, за да мога да видя по-качествено. Като е в един от модовете на F, те са 3, мога да съм в Full Screen и в същото време да виждам инструментите и панелите. Това бяха основните инструменти и неща, които трябва да знаете, за да навигирате в един файл. Zoom Tool, Hand, инструментите, настройките на инструменти, слоевете.